С други теми. Премахват светофара на околовръстното шосе на София край Казичене. От администрацията на район Панчарево са категорични, че тази светофарна уредба създава излишно задръстване. Друг път е ставало дума. Вместо да забързва трафика на вход-изход, той се забавя. Зелената светлина се задействала даже и без да се натиска и пешеходния бутон. Софиянци и хората, които пътуват в посока към Калотина, минават през светофара на Казичене. Уредбата беше монтирана заради инциденти с пешеходци, но често става и причина за инциденти. Какво техническо решение ще замести сега един от най-популярните светофари в държавата? Румен Баков е на място. Включваме го сега. Добро утро. И му даваме зелена светлина. Добро утро, Мира Вики, здравейте. Държа да уточня в началото, че всички тези хора са мирно събрали се. Присъствието на госпожа Евгения Алексиева, която е кмет на район Панчарево, и господин Григор Григоров, който е кмет на Казичане. С него имахме разгорещен дебат преди малко. Държа, господин кмета, да ви задам въпроса. Спомняте ли си поредицата от протести тук на това място заради необходимостта от изграждане на пешеходна пътека и светофар? Да, добро утро. Спомням си абсолютно всичко, защото имаме загинали хора през годините. Имаме хора, които останаха завинаги инвалиди. И не знам още какво трябва да се случи, за да отговорните фактори да се сетят. Така, за отговорните фактори не искам да говорим, не защото имам нещо против, да не си губим времето с тях. В момента двама наши сънародници пресичат на червено, а онези отсреща нямат търпение, като че ли. Да. Обаче и след като и беше изградена пътека и светофар, сега пък имате обратното желание да бъде премахнат. Значи този светофар се доказва, че просто не работи. Той не работи, защото вярно ли е, че бутонът работи и без да се натиска? Тоест, зелената светлина свети, когато си иска. Вие сега сам видяхте, че двама човека не могат да пресекат, защото са 8 ленти за пресичане. На второто платно ги хваща червената светлина. Това е просто безумие. Безумие. Госпожо Алексиева, какво предлагате, след като бъде премахната пътеката и този светофар? Може би най-популярният светофар. Той се намира. Вероятно, уважаеми колеги, това е, казвам добро утро на Красимир Георгиев, който познавате много добре. Само кратък отговор. Вярно ли е, че това е единственият трансграничен път със светофар пешеходен? Абсолютно е вярно, като може да добавим изхода посока Ботевград на Ботевградско шосе, както изхода на Цариградско шосе посока Тракия. Просто проблема е един и същи и трябва да се реши. Малко продължаваме, да, госпожо Олег. На тези служители на Столична община, че подхваща такъв важен въпрос. Госпожо Алексия, прекъснахме. Какво искате да има на мястото на тази пътека и на мястото на този толкова желан преди години светофар? Добро утро на вас и на вашите зрители. Една от първите ми задачи... Оставете какви са първите ми задачи. Моля ви, питам ви в прав текст. Като кмет на Панчарево, вие искате... Питам да ви отговоря, че една от първите ми задачи като кмет на район Панчарево е да запозная господин Терзиев и заместник кмета му. Задавам ви прав... В прав текст ви задавам въпроса, госпожо кмет. Какво искате, когато бъде премахната тази пешеходна пътека? Показвам ви визуализация на надлез. Има готов проект, който в идейна фаза трябва да се осигури финансиране от МРРБ, от АПИ и съответно да бъде изграден едно безопасно съоръжение. Което е този, покажете го този уникален надлез. За да може хората спокойно, безопасно да... Кога? Ето всички тези хора ви задават въпроса, кога този светофар ще бъде премахнат и тази пешеходна пътека, които твърдите, че са опасни, ще бъдат заместени с този безопасен надлез. Аз ще настоявам възможно най-бързо това да се случи. Вие с АПИ говорихте ли? Да, с господин Григоров сме ходили на среща в АПИ, разговаряла съм с Столична община. И те се съгласни. Настояваме най-бързо това нещо да бъде финансирано и да може да се реализира на място. Разбирам, заповядайте, искахте да кажете няколко думи, т.е. да обобщите впечатленията си. Какво всеки ден виждате тук? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Благодаря. И на вас добро утро от името на всички зрители на Нова телевизия. Аз като един професионален шофьор смятам, че този светофар въобще не му е мястото тук. Обяснете ни само вие по законите на физиката. Е тоя камион с 40 тона композиция, като му сетне светофара да спре на 10 метра. Този камион ще спре ли безопасно според вас? И след него какво се случва? Да. Сега светна зеленото. Светна зеленото. И ето този господин, който се... Автобус, това е, с извинение, едно гробище народ. Ето, един пешеходец минава, 100 автомобила чакат. Изчислете загубите за икономиката на нашата процъфтяваща България. Този човек успя да мине. Господин Григоров, благодаря ви. Искрено се надявам, госпожо кмети, на вас благодаря. Надявам се, че ще успеете съвсем скоро да имате въпросното желано от вас съоръжение, т.е. надлез, който ще замести тази пешеходна пътека и този светофар. И ние се надяваме и колкото може по-бързо това нещо да се случи, защото живеем все пак в Европа. Благодаря. Аз искрено се надявам, че госпожа кмета на Панчарево ще се окаже права.
права, че това съоръжение ще бъде скоро изградено. Макар и да не ми си вярва. Благодарим, Румен Бахов, беше това.